даже затъвам. Идвам, идвам, сели! Откачи ли се, бе? Гръж. Здравейте, твичери! Днес деня ще бъде много интересен, ще ловим щуки, след това ще ловим пастърви, ще се видим с детето, което му подарихме такъмите преди една година за рождения му ден. Как си, я? Разгледай си. Благодарение на Мишо. Да видиш дали ще ти стане, а? Тениската ти е, не знам дали ще ти стане с пастъра. Обичаш ли ловиш пастъри? Не съм ходил за пастърва. След това може да ловим пак пастърви, само че балканки. Общо взето днес деня ще бъде много динамичен и интересен. Аз вече записа първата щука, първата атака на щука. Аз закачих едно щукле и това с първите няколко каста. Сега съм нагазил да видим тук в тия хръсталаци дали няма да излезе нещо, но малко по-натам затънах, така че трябва да се внимава като се гази. Айде да ги почваме! Как те взе, брат? Пак го взе. Пак го взе някакво бебенце, брат. Да, аз е тука. Чай сега ще... Ей! Знаеш какво? Е, па е тука, дето мога да фърля. Виж, че си има. Капинаци. Това буде, е тука, има още от тия бидаш. Усетиха ни. Тихо. Усетиха ни патиците. Хубавото е, като видиш патици, че знаеш, че никой не е идвал преди теб. Тука проигра има. Проверяваме дали изобщо има риби тук в храсите. Да, видях голяма каракуда. Ето, или лин. Нещо голямо около петя, не знам дали успяхте да го видите. Но ето точно тук на това място би трябвало да лежат риби. И то много риби. И то определено щуки. Това е територията на щуките. Там виждаме една слънчевка в далечината. И общо взето е това. Нито една щука. И там пред мен е точно виждам 5-6 костурчета, хора. Сега ще им пусна фишовицата много леко и внимателно да видим дали ще се поинтересуват. Оп, удари. Да, ето ги идват. Идват. Ето, видяхте ли? Много е яко така, защото ги виждате как гонят. Нямам по-малък силикон. Пак го следват. Невероятно е да виждате атаката. Може би целият пасаж са около 10 парчета. И идват буквално в краката, хора. Буквално в краката сте си там първи видео. Само искам да видите как извадих фишовицата. Сега ще сложим ето на силикон на Rains Kick Trick без отежнение и ще видите какво ще стане. Стига още да са тук и да не съм ме изоставил. Хвана. Аре да ви видя сега на пипиринга, няма как да ми оставите. На пипиринга трябва да го вземете. Шибнах ли те, бе? Пипиринга няма как да го устоите. Толкова древен, точно като за вас. Първи. Дед ми избих за беците. Ама го видях как го грабна, хора. Ето ги. Ето такива 10 бандита ме чоплеха през цялото време. Виждате. Ето такива. Косторетки през цялото време ме базикаха. Е тук 10 на брой, но трябваше да хвана един, за да ви го покажа. Това, което направи костура, беше много интересно. Метнах го натам, обаче веднага се върна при догарите си и явно ме изпорти. А не, тук са. Ето още един на пипиринг без отежнение. Направо
Васко нещо голямо подгони, аз си играя с костури на пиперинка. Ево, отиде за бисе там и сега ще се върне при другарите. Сега ще им начукам канчетата с този пиперинг без утежнение. Направо не му издържат, само изчезват един по един всичките другари. Аз сега е тук пред метър на мен, аз даже виждам как пиперингчето изчезва. Ево още един хубавец. Еми гол след гол просто. Той не може да се засече от тежестта си. Е, сега ще им пусна по-натам. Само как падне безтегловния силикон долу до тях и го взимат. Без значение виждат ли на мен или виждат. То си удари. Уха, то стачка. То бабалюга. В сравнение с другите си е топ. Точно съм стъпил върху на Васко костурите, той помпи бебещо клета от брега. Аз съм стъпил точно в дупката, деца всичките костури и ги помпа. Това ми е трети или четвъртия, преди това имах още 5-6 удара, но просто на по-големи силикони. Айде да го връщаме и този. Сега преминавам към другия гьол. Да видим тук дали ще имам успех. Обаче тук виждате, че тинята буквално е до... Аз даже затъвам тук. Да, тук някога е бил брега. Качих се. Тук е бил брега. И до тук свършва някъде хубавата част. И пропадат. Да, това са плаващи. Това са плаващи острови. На които или ще спукаме гащеризона, или не знам. Да се качим на него. О! Да, плаващи острови, който пътува. Не, тук трябва да се внимава. Са жестоки тресавища. Водата е отвратителна. Не съм сигурен, че тук ще... Има риба. Нещо се случва от тук. Никаква следа от активност на штука. Ето сега ще пробваме там. О, няма. Просто е да успея да се върне нормално. Изглежда като вода, но като го натиснете, то пътува заедно с цялата земя. Около него. Оп! Значи, щом кълове костура, може да излезе нещо друго. Нещо ми върви на костури. Ще ходим ли на другото място, бе? Еми, аре, защото тук нещо... Тук не помръдна нищо, батко. Ето я, бе, тук. Най-накрая. Не, видях я, от тук я оплаших. Е, тук си е седела през цялото време. Е, голяма. 300-400 грам. Чакай, идвам. Просто ще мина през водата. През цялото газене бях сух, хора. И минах през някакъв храст с някакви много странни такива като кабзички, които се набиха в гащеризона. И докато премина 10 метра, вижте за какво става въпрос. Целия съм във вода. А най-тъпото е, че гащеризона няма как да разберете откъде е пробит, защото е пробит от всякъде. Гащеризона е пробит на 10 места и са супер миниатюрни дупчици и няма и как да се оправи, което е адски тъпо. Гледайте за какво става въпрос. И това от някакъв храст, дето ме наби се едно с такива с кабърчета. Природни кабърчета ме на треска яко и гащеризона е тотал, няма как и да се оправи. Ако някой знае как се оправя при такова положение, нека пише долу в коментарите. Айде сега продължаваме към следващото място. Сега отиваме да се видим с малкия, взели сме му сладолед, кола, поиска кола да му вземем, аз му взех и сладолед. Екстрес фишинг и той е там, той поиска бира, че с нощи е бил диджей на парти. Айде ходим да ги видим хората какво правят. А той ползва ли си такъв? Е, ползва го. Даже го пази. Верно ли?
Даже да, да, много запазен. Ние един лайт му дадохме, нали тога? Доста неща му дадохме. Аз сега ще му дам и котунки. Наплатен не си го водил? Не, никога не е ловил. Много яко. Мерси. И то тежък за течение. Made in Germany. Made in Germany. Произведен в Германия. Само трябва му сложа една идея, по-големи куки е смърт. Дръж, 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 дръж. Аз дай се удоле, дай се, дръж, бе. Аз да държа. Внимавай, отпусни аванса. Да. Та е голема. Браво. Сега ще я хвана с кой. На какво шанс? Сега ще видиш, ти внимавай. Оха, тая е. Тая е хубава. Тая е хубава. Наблесна. Наблесна. Какво викаш, само майсторите хваща. Да. Първата, държи, държи, здраво. Е, ти е близни, ги признавам. Клатушките ни? Да. Е, сега ще ти подаря. Аз имам една шарена много, много хубава, много. Леле, това е буца, да знаеш. Готово. Браво! Ето си ти сладоледа. Браво! Хващаш ги, ги ядеш, е виж, тази ще ударя. Тя е кьорова. На кьоровото. Бях гледал един твой клип, на кьоровото ударя, ама не помня, кефал ли беше, да, стори да. Е, сега ще ти дам да имам такива носа. Клатушки. Здравейте, помните Митко? Митко е момчето, което изненадахме за рождения ден и му подарихме такъми. И сега си хвана една хубава американка и я извади. И, а иначе с такъмите, какво хвана? О, много кефлета. Много кефали, оп, ей! Много кефали, оп, ей! Това иска да ти изяде сладолед. Това иска да ти изяде сладолед. Тук рибите не се пуска. Знам. Всичко се взима. Те сега сме довели Митко. Ти за първи път ли си на платено? Да. Иначе само на диво си ходиш. Само. Е, значи заради Васко си и тук на платено. Иначе щяхме да ходим на диво, ама да. Няма как да сготвим рибите от дивото, затова идваме тук. Васко Саши ни готви, а ние отиваме да хванеме малко риби. Тук имаме преди, че има много големи. Тук са големите, видели я тая? Между другото, много ми е приятел на Адвелин, защото той... Ой, костури, па и аз много обичам. Ти имаш ли костури там? А, къде? На реката. Да, аз олова бях качевал. Най-големия ми костурък бях го качил и първия ми наблесна. Да. И най-големия. Аз помислих, че е голям кефал. Така ли? Да. Ама вече разбрах какво правят големите кефали, като ударат и седат, все едно е закачка. Да. Да. Викаш точно все едно си ударил бордюр. Да, между другото, като е идвало наводнението преди години, водата е била у нас и такова, имало риба в нас. В двора ли? Да, и даже се очудиш, благодаря за колата и за сладоледа. Няма проблем, е тия тая ти я подарявам. Къде тя ма изчезната? Да, силикончи, като не искат нищо, като са капризни рибите. Чай, че тук е нещо страшно. Тук са само големи човек. Спасател, колко са па? Как ги чупат тия куки, бе? Видели как ще чупи и тая? Да, тая беше голяма. Та беше, то по-добре, че беше чупил, че ще чупи куката, че не мога да я платим. Та може да си ходим, тая щеше да ни нахрани. Аре бе, митачето ли ще ви храни, бе? Е, тая е Nord Streamското. Я видим се. Айде видим още една. Дали ще дойде на... Брат, бавна проводка. Да. Много бавна, да, и постоянна. Да. Мене каква буца ми щупи куката. Аз се видях, нали, тя ти удари. Подгони ли ти? Да. Някой ме изтегля, май мене. Я че... Да, я че вие двамата се вързахте. Гони ли ти? Е, гони ти, гони ти. Ей, за малко. Аз човек направих 3 от 3. Знаеш с какво? С силикончето. Едно на пипиринга, това зеленото. Не, то трябва да си го помориш, бая. Аз като бивам сега шампион, а не начинаш. Аз лично съм фащал кило и половина шаран с една 1 до 7 и то за гек. То си е мощна работа. И борих го 20. То е тук мак. На Twitch-а ли ти удари? Откачи се. На Twitch-а точно, да. Напълж го. Искаш и фурокарбон? Не бе, да си имаш за тебе, бе. Може. За кефалите. Ще ми си един да си аматир, без него не мога да ловиш. Ако може да ми го стеш там. Да, без него няма как да ловиш, човек. По-добре ти е с него. Тръгнах да си търся воблера, хора. Любачето дойде с мене и тръгнах да го търся. Мисля, че съм го скъсал тук, обаче ето къде съм го скъсал. Заби ми се в пръст. Намерих го по трудния начин. Викам, воблера е спасен. Айде сега отиваме, бат Васко да ни направи по някой сандвич.
не ми ядат балканките. Да, си снимам войцата, стари. Айде, не, чакай, я му дай по-голямата. Къде е по-голямата? Е, тук. Я ми дай голямата, е са. Ама чай направо ще штракна, брат. Ето тук момчетата хванаха и балканка. Не, ще ти да дойдеш и хванеш, а ще е така, какво правиш? Ти си ги знаеш. Ей, гледай колко е красива, бе, брат. И много красиво балканче. Тя улицата е много финна. Да, гледай колко е красива. Хайде сега отидем да видим и Васко какви ги твори. Идяхме тихо риби и компания. Сега видим и Васето докъде е стигнал. Първия беч е готов. Трябва да сложим следващата и после ще направим първия сандвич. Я, може ли я видя тази кутия? Викаш всичките въченски бижут. Да. Тия дребничките. Е само за... Тук е верно, има много капо сейвари. Да. Ти шо не си набарал такива, бе? Гледай това какво. Тук има... Това верно са си състезателни воблерчета, бе. Е, ти е. На тебе 90% са ти ръч. Всичко. Виж, Васе, веднага мога да направиш един сандвич. Е, ако има допълнително, и аз се записвам. Ние ще идеме до Илю да вземем материал ти и подгревай олиото. Той са сандвичите на Васето, екстра са. Аз реших да се жертвам първи. Дали им стане нещо на момчетата отзад, че вижте колко хора чакат. Ако това видео ви е харесало, сритайте червения бутон до него, дранете камбанарията и до следващото видео.